Здравейте, Боксирам, аз съм Девил. Днес правя channel апдейт, в който ще се го направя докато снимам, и има нещо ново, което е страница във Facebook. Ще сложа линка в описанието ми. Да, и сега да започнем. Първо аватара. Опа, фейл. Аватар. Ето го. Слагаме го. Да преминем към оформление. Фоново изображение. Опа, не това. Банер. Ето го банера. Значи хипервръзките ще бъдат, да кажем, червени, вътрешността ще е така, полето черно, цвят на заглавията ще бъдат бели, а бутоните, текста на бутоните ще бъдат сини, а цвята на бутоните ще бъде бял. Нека видим сега. Да, вижте колко по-хубаво стана. Да, и след това сега ще качвам. Сега ще ви покажа какви клипове ще правя и на коя игра. На Minecraft. На Rainbow Survival. Току-що си инсталирах нов Minecraft, защото стария се преба. Направо на Downloads. Аре, теглим. Опа. Зареждаме бавно, защото снимам с камтасията ся. Но за момент ще вля в Minecraft да ми излядат сейвс. И сега идвам. Отново съм тук. Така. Да своето мене items. Това вас. Не, няма си го слагам. И добре, това ще е от channel апдейта. До виждане.